Ето го и следващото ни предизвикателство. То ще ви бъде представено от Весела Маркова. Subaru XV е модерен, непринуден кросовър с младежки, актуален и спортен вид, който се откроява в градската среда. Пространството, комфортът и добрата видимост са даденост, надежността е присъща за марката Subaru, а инженерните постижения предоставят на водача пълно доверие, независимо от условията на пътя, благодарение на задвижването на 4-те колела и двигател тип боксер. XV има превъзходно поведение на пътя с изключителни качества за избягване на происшествия. С показателите си за разход на гориво, Subaru XV е конкурентен дори с автомобилите само с предно предаване. Оборудван с системата Auto Stop Start, осигурява добра икономия на гориво, при това без да създава абсолютно никакво неудобство за водача, защото на системата си е необходими само 0,2 секунди за последващото стартиране на двигателя. Новият XV предлага нов стандарт при SUV автомобилите с компактно и спортно излъчване. С елегантен и спортен дизайн той се откроява от обикновените леки коли. Целта му е да направи градския живот по-интересен. Subaru е световно известен със своите постижения в задвижването и съвсем естествено свързваме този модел с идеята за приключение. XV е съчетание между приключенското в Subaru и новият градски начин на живот, където града е малко по-различен, но определено по-интересен.